И коста хора, аз съм прешката и днеска ще снимам и с Тело. Ще правим много принцеси, френдлите и хогове. Аз ще му спирам, нали, защото нямам принцеси. Нямам принцес. Кажи хай на YouTube. Стело. Хай YouTube. Да знаете, че аз снимам. Ще видим. Ще гледате като мултиник. Преска. Ако някой не ги знае. Елексир колектор. Да, бе, знам. Ако някой не ги знае, моят ютубър е на единият канал, а на другия е Nick at Night. Трябва да спамваш по някои неща. Къде ми е? Хограйдер и сложи нещо. Ще сложа, чакай. Хограйдер. Тъй, Хограйдер. И какво да сложа? Мисля Пеко Мини. Или Айс. Не, пусни Зап или нещо такова. Що? Чакай, къде е Зап? Или клоун. О, да, клоун. А, да, всъщност малко тъпаше. Ама трябва да имаш и такива по-евтини гадини. И сега аз го предизвиквам. Ради ли ме? Трябва в да отидеш. Знаме. И хора, аз обърках дека. Ай би му. Или ти мен. Добре, ари. Не винди. Сега ще правя глупости, хора, понеже изгреших дека. Иначе съм направил дек, няма нищо, за което се тревожите. Fuck it, bro. Rage, bro. И гледате как мен ме смазват. Double rage, bro. Понеже аз сгреших дека. И сега го смея. Сорка за грешката, ти стане някой път. И ето го. Сега предизвиквам. И да започваме. Аз нямам помпа, аз който ще пусна колон на главни. И сега трябва да пусна рейч на нищото или ти пусна гигант или пека. Пусни рейч. Що? Рейча за помпите ми трябва. Пуснах ти гигант. Убий го спаунърче. Аз трябва да се пусна елексир колектор. Малко момче и това е борката. И да, хора. В момента той ми спами. Да ти го спра ли? Не, няма ти го спра. Дано само не взема това. Не, никак ще. Да, хора. Ваши харесвания ще има още спам. Пишете какво искате да спамим. Ще го направим. Вие решавате. Ама при 20 харесвания те решат. На клип. Иначе ще гледате каквото ние решим. Ако искате скелети, добре. Ако искате милиони, добре. Нямам никакъв проблем. Каквото искате, имаме всички карти без леговете. Всичките, без всичките легове. Всъщност... Имаме някои други легендари. Имаме Инферно Дракон. Да. Май всички имаме без Лава Хант и Лъмбърджак. Мисля. И Електрото. Ама той е нов. Аз съм добавил рейч. Съкит хора. Ари да слагам последна помпа и да почвам. Какво ще кажеш? Тък му дъбъл елексира. Чакай, аз почвам, ще ти наспамя отзадка и така. Почвам да ти спамя някакви работи. Така и аз почвам да пускам хора. Така малко рейч, по-малко. бързо. Бързо, пека. Пека. РГ. Гик. Fuck, bro. Fuck it.
пакет. Само в пакет мока. Човек, тя пеката ми докато са спални. И те ми ги убиваш, чак, fuck you. Просто скриншот. И това горе-долу е много принцеси, аз скриншотвам хора. What the fuck? Те принцеси отидоха пред другия тауър, смятай. Не, брат, вижки, бе. 100 милиона са, бе. Този път трябва да си Мен вземем май ми колите. лагна Wi-Fi, да. Но защо, хора? Но защо? Прави се. И ще направим още една игра, хора, и ще свършим видеото. И сега чуете, че Wi-Fi е нещо днеска е бавен. То ние не сме си у нас. Този път трябва да си вземем по една кола, може би. Да, я се вика. Аз с какво ти взема една кола? С една пеко и после ми я спри. Аз директно ти я пускам. Не дай да спираш. Ти оттатък ще. Окей, бро. Обаче аз Окей, сега няма бро. с какво да спра. Да се надявам и да умре. Няма да умре. Почвай. Спомни като циганчина, котичка, баничка. Давайте. Така пускаме едни спиари. Хоп. И пеката ми замина. Фак. Сега ние ще си серем наго после пак единиците. Фак, that shit, бро. И аз почвам на мъртвата ми част. Да пускам. И виждате, че той рейджва, макар че още няма голям смисъл. Защо трябва да си изхъбя някакси тия картите? Да си направя пак да дойдат помпите. Ама не ги пускай натам. Окей, бро. Чакай сега тук 3 елексирец с моите спирити. Някой да не би да свирна. Борко, ако мине от тука и ако навидят, Ще изкривнат. направо. И на... Как можа? Спирити! Памп. Така пускаме насам. Цикиренджа лисиганду. И аз О, понеже... какъв клон, вероятно. Так. О, перфектно сложим. О. Ай, още малко да почнем, какво ще кажеш? Бих казал, че е добра идея. Фак! Не. Аз бих казал да сложа последна и да ги режна и почвам. Айде. От коя страна ти спаме? Малки или големия? Малкия. Ма те по-бързо ще стане. Роял Гиги. Така, още един. Тук е тъй. Бързо. Спам. Реч. И аз греших хора, като пуснах елексир колектора си след принцесата. О, на неговия роял гигант може да ми вземе кулата. Не, няма да я взема. Но с постоянно спамени. Fuck that shit, bro. Fuck. Те са толкова много Fuck на the брой. please. Защо? Една избяга, хора. Една избяга. Сад космат, fuck you. Ура, тук става милето. Роял Гиги. Гиги, бързо! Бате, я ги гледай, те са бахти качаните. И ти малко ми взимаш. такова. И това може би ще бъде всичко. Да. Я чао хора, 20 лайка, нали знаете, казахме по-отрано.